миналия месец беше, един път се видяхме, аз водах тук с преведени едни пари, които мислех, че ще бъдат почти всичките, които ще трябва да давам. Те се оказаха, че трябва да се дават много повече, така или иначе до края на шампионата, плюс по голямата премия, която ви обещали за резултати към момчетата, бюджета на Бъба до около 4 милиона и половина, 5, без мърдане около 4 милиона. Започва ми втория полусезон. Тук там се чуват за някои неща леки така от сродника тютюкане, но най-хубавото нещо, което постигнахме, това е, че са получи един много добър колектив и от футболистите, и от спортно-техническото ръководство. Знаете, че бях направил само една грешка, нямаш как да реагирам за секунди, оставих един човек за старши треньори, резултатите бяха много слаби, сменихме треньора и виждате, че нещата почват да се подрежат. Но това е относно да пожелавам успех на отбора, да ви кажа, че аз ще дам всичко възможно от себе си, за това момчетата да се чувства спокойни, сигурни, да дават всичко от себе си, за да радват вас. Но все пак, като една традиция така да го направим, преди малко се видях с някои от вас и взех решението да не чакаме много повече. Току-що разбрах от господин Зунов, че проекта за трибуната ще бъде готов средата на април и аз ви обявявам, че веднага след като получим проекта и разрешението за строеж, започваме да изграждаме трибуната.